Здрасти, брат! Здравейте, брати и сестри! Включвам се от едно 28-30 градуса от Милано. Дойдох тук за 2 дни и половина. Малко пак си правя индивидуални пътувания. Този път целта ми е да изям максимално много пици, максимално много джелатота. Аз не съм човек, който обича да ходи по музеи, галерии, някакви такива измишлотини. Човече, дай ми тесто, бе, дай ми рафинирана захар. Така че ще се зачеша след малко, наистина много се надявам да ви покажа на първо място разнообразието на храната в Милано. Между другото, и докато сме на италианска вълна, да ви кажа, че участвам в видео в YouTube канала на UniCredit Bullbank, където говоря за мобилното банкиране. Моето идване до Милано нямаше да се случи, ако нямах поне елементарна и поне малка финансова култура. Затова е хубаво вие да се обогатявате и ето това видео ще бъде много хубаво да го изгледате и да разберете малко повече за новите опции на банката. Ето тук може да погледнете повече. Първата дестинация днес ще бъде замъкът на Сфорците. Това е замък в Милано, който е малко извън историческия център на града. В същото време съчетава най-големите образци на готиката и на ренесанса като течения в изкуството и очевидно кулостроенето. Какво да ви кажем, замъка в Равадиново е толкова по-хубав, толкова по-издържан. Това е един от най-големите замъци в Европа и един от основните символи на Милано. Плътно до него има и парк с малко езерце и патки в него. Всичко това се намира пеша на не повече от половин час от Дуомото. Не знам в мен ли е проблема, моите сетивали са завишени, обаче Милано много ми прилича на Барселона по една проста причина. Три пъти за 15 минути вече подуших марихуана. Не знам как става този номер, честно. Не ви казах, че причината, поради която дойдох в Милано, е голямото събитие на сайта за дрехи About You. Натоварихме се един куп български инфуенсери на една нискобюджетна авиолиния. По това може да познаеш като цяло българските инфуенсери. И в момента отивам до една от популярните търговски улици в Милано. Виторио Емануеле се казва. Нужно ми е просто да си взема един черен пантон, защото, хора, просто съм прост и реших най-официалното облекло, което да си взема за едно бляскаво събитие с инфуенсери от цял свят е това. Как да стане, бе, братко? Как да стане? Така че надеждите са ми да намеря нещо по-поносимо в стилово отношение. Значи, хора, просто не волят да учи. Толкова бързо успях да намеря трите търговски улици в Милано. Веднага, трамвай, метро. Тут се сетиш, братко, направо. Така ги разиграх, дори не съм пътувал гратис. 3 часа лутане за дрехи, за да мога да съм поне малко изряден за събитието, на което отивам. Да не се излагаме пред сериозната делегация от български инфуенсери. Крайно време обаче да си харесам пица, защото не съм вкусил абсолютно нищо, откакто съм тук. Ето ги фаворитите, братко. Пица с картофи, брато. Пица с картофи. Пичове, това е брутално по абсолютно всички категории и критерии. Картофи, моцарела, някакво месце направо е. Не ми се говори просто. Пичове, казвам ви, аз без въглехидрати просто не мога да се справя, така замалях. Трябва ми картоф, трябва ми ориз. Сега големия въпрос е с сладолет ли да продължи или с бира. Подчертавам, джелатото не е сладолет. Да, много прилича, но е далеч по-диетично и с по-малко мазнини. Пак е захарна бомба, но ако отидете в Италия и го ядете, да не ви бъде толкова съсипано на духа. Ей, лакома работа, бе, лакома работа просто. Какво да кажа? Това отгоре е манго, после е страчетела и после е шамфастък. 7 часа е вече, отивам на събитието на About You, причината, поради която въобще дойдох в Милано. Ще видя най-големите и най-успешните инфлуенсери в света. Господи Боже мой, да не успея да се снимам с половината от тях. Не, ще гледам все пак да направя някакви кадри. Ако има нещо интересно, мога да обобщя деня с една дума.
потене. Дойде и вечерта, където отидох на наградите на сайта за дрехи About You. Безспорно това е едно от най-яките събития, на които съм бил някога. Ми пичаги, общо взето хората тук са събрани с кастинг. Някои са предобрили от към прически, костюми и прочие. Има брутални жени, братко. Брутални. Брутално, влог! Брутално, брутално! Я, избия си. А где ты? Откуда? Хрватска. А, Хрватска, аз съм от България. Здрасти, братко. Словения. А, ти от Словения? Tag me. I will. Try boy. How many subscribers do you have? TikTok 67. Ah, this is nothing. How much do you have? Less. Hey, Milan. Are you ready for the About You Awards 2022? Here is your host, Nikki DiYaga. Thank you for voting me. Thank you. Thank you so much. And let's give it all together. Не знам, щом видях и Каби, на мен просто не си изпълни 10-та мечта, хора. Сериозно, това е пален сладур. Пален. Значи, хора, сега ще мина през тълпата. Само се загледайте какви уникални, не само жени, хора има като цяло. Все пак няма да ги снимам директно в лицето, защото ще бъде тотален sexual harassment. Просто наблюдавайте. Добре. Какво идва? Яка? Опи! О! Добре, звуча като разгоден гимназист. А тук идва? Опи! О! Пуснах радара. Вече пуснах радара, хора. Опи! Задъра бебци. Някога да завъртим. Мали! Батко, гледай какво става тук, батко. Батко. Батко, чакай от друг къгъл, батко. Ей, тук да покажа. А, батко, какво е това, бе? Ми, батко, не е зле, бе. Аз съм голям простак, просто само опредметявам тук жените. Между другото, гадните, мръсни, тълни, инфлуенсъри, всичко бяха изяли, братко. Всичко, разбираш ли? Ма като ти казвам всичко, просто ме принудиха да мина на джин тоник. Вечерта продължи с спирт на корем, танцуващи инфлуенсъри и бременни танцуващи инфлуенсъри. Всичко продължи да бъде културно и възпитано. Нещата не ескалираха в посоката, в която всички искаме, ама на фирмен тимбилдинг толкова. Пичаги, ден втори в Милано започва, продължава да е все така топло. Днес съм си намислил най-накрая да отида да видя Миланската Ласкала. Това е най-голямата опера в Милано и мисля, че е една от най-големите в Европа. Изключително впечатляваща е. Все пак и малко културен туризъм, не само пиене на алкохол с инфлуенсъри. Фасадата на Миланската Ласкала не е нещо особено, но знаеки, че вътре са били оперните премиери на композитори като Джузепе Верди и Джакомо Пучини, мястото носи съвсем различна стойност. В сградата има музей с изложени бюстове на знаменити творци, но безспорно най-впечатляващото е оперната сцена. Сравнението е неравностойно дори с сцената на Народния театър в София. Зрителските места са разположени на 6 етажа с общо 194 ложи, във всяка от които има 6-7 места за сядане. Всички ложи са свързани с коридори. Не знам, хора, Ласкала наистина е много впечатляващо. Това са поне 6 етажа, които преброих нагоре. Според мен е много важно, наред с ходенето по заведения, по кръчми, по коктейли и така нататък, човек да отделя внимание и на истинските достояния на изкуството и на културата в конкретния град. Така че не случайно Ласкала беше първата ми спирка днес. А в момента точно се разхождам в галерия Викторио Емануеле, което е като един шопинг център, много по-хубав от българските такива, най-малко, че е на няколко стотин години.
Гледай, братко. Вау. Пих една биричка, пих един Red Bull. Да ви кажа, подобни напитки влизат перфектно в една 30 градусова жега, каквато е в момента. Включвам се само да ви кажа, че наистина това да пътуваш сам понякога може да е най-хубавото нещо. Наистина това е ти да нямаш абсолютно никакъв ангажимент спрямо никого, да си ходиш където си искаш, да правиш каквото си искаш. Това го правя за втори път през живота си, както февруари месец отидох в Амстердам. Милано е сега втората дестинация, която се радва на моето соло пътуване. Струва си. Наистина бъдете смели, защото със сигурност може да изживеете неща, които когато сте в компания и трябва да се съобразите с един, втори, трети или четвърти, вие не бихте могли. Този път реших да читна с една бърза лазаня на крак. Наред с пицата и джелатото, с лазанята постигнах триединството за чревно щастие. В момента катеря Дуомото, 20 евро е входа на катедралата. Ако искаш да катериш стълби, ако не искаш да катериш стълби, 25. Язикът не е малко сега да поспестя 5 евра. И вече втори час аз вървя по този лабиринт. Миланската катедрала или Дуомото е безспорно най-популярното нещо в града и задължително трябва да се посети. Строителството ѝ отнема почти 6 века. Това е най-високата църква в Италия с размер от 108 метра и шестата по обем в света. Съчетава в себе си готика, барок, неокласика и неоготика. Има 3400 статуи. Най-готиното е, че може да се излезе на покрива и общо взето да се открие гледка към целия град. Там има страхотно много статуи на дълги и високи постаменти, каквито поне аз до сега не бях виждал на друга катедрала. Изключително красиво е и за 20 евро абсолютно си заслужава. Пичаги, ето тук мисля да завърша влога от Милано на върха на Дуомото. Определено бяха 2 дни изпълнени с атракции. Трябва ви кажа, че вече абсолютно не мога да мръдна буквално заради жегата. Взявам си една хубава почивка, а вие не забравяйте да гледате клипа на Unicredit Bullbank, който ще излезе ето тук, или ето тук по-скоро, на Endscreen, за да видите малко повече за мобилните банкирания и да си обогатите финансовата култура, така че да можете да правите хубави трипчета като моето. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд, твоят кеф, отивам да си изляя една вода с лед отгоре ми, сериозно. Ай, чао!